Здравейте! Казвам се Донка Кьосева, режисьор и сценарист на спектакълът Ромска сватба. Проведе се кастинг в две населени места в град Пловдив, квартал Столипиново и в град Перущица. Разбира се, участници не липсваха. Имаше много младежи, някои от които танцуваха, други представяха песен, разказваха се вицове, имаше различни стихотворни форми. Започвате ли вписваш? Аз не като ли започвам. След провеждането на кастинга, разбира се, последва написването на сценарий, който доведе до стартът на нашите репетиции. Като някои от репетициите бяха в Народно читалище Димитър Пешев, квартал Столипиново, а други от тях се проведоха навън. Разбира се, репетициите въобще не бяха лесни, защото бяхме възпрепятствани доста пъти от метеорологичните условия, но въпреки това екипът беше доста сплотен и нещата се случиха по максимално най-добрият начин. Бяхме постарали да изберем локации, на които няма да бъдем притеснявани от хора, които просто се разхождат в парк, но напротив, точно това се случи. Събрахме се ние на открита репетиция, всичко по план, децата танцуват, казват си репликите и изведнъж се оказва, че ние имаме... Някой се спира, друг си вади телефона и се опитва да ни снима, което беше смущаващо, но и същевременно беше доста интересно от тази гледна точка, че успяхме да провокираме интереса просто дори на преминаващи. Екипът се състоеше от българи, роми и турци, които в процесът на работа обмениха доста полезна и интересна информация едни за други и научиха много повече за културата, начинът на живот, традициите на своите колеги, които са в групата. Сега ставри ли? Имам гениална идея. Ето, това е моя златен зъб. Когато бях млад, ми го щупиха в затвора. Добре, ще я дам. Разбрахме се. Тръгва женския танц, който се научи го изрепетираме. Има и леки промени, които да се трусите. Бързо това ще Георги да се Симеон да тук. Нека да поговорим малко повече за сюжетът на нашия спектакъл. Реших да засегна темата с уредените бракове в нашата общност и култура. Но какво се случва, когато двама млади не се обичат един друг и не желаят да спазят тази традиция, поставена от по-възрастните? Айде, спри, бе! Еди си, кое си, що скандал? Динамиката на самата подготовка на цялата сватба, нещата се провалят, защото любовта надделява над традициите. Гледате, преценяте, поглеждате и към публиката и може. Проектът беше насочен главно към деца и младежи от ромски произход. Но какво се случва, когато пускаме обявата за набиране на кадри, т.е. въпросният кастинг? Свързват се с мен деца и младежи от неромски произход, които изявиха много голямо желание да бъдат включени. Процесът за изпълнението на спектакълът отне около 4 месеца, като в това число включваме писането на сценарии, направата на костюми. И минахме през много различни емоции, като разочарование, яд, щастие. Към парите добавяме и златница. Беше много ключов момент, когато започнахме да репетираме с костюми, защото децата досега не се бяха сблъсквали с тези шарени ромски
носи и дрехи, каквито са носили, нали, нашите предци. Процесът на репетициите беше доста забавен, защото те се състояха главно в ромския квартал в Столипиново, където, нали, първо доста трудно се придвижвахме до самото място, защото всички живееха в различни квартали. Имаше доста притеснения в началото от тази страна на младежите, които не бяха от ромски произход, защото допреди това не са влизали в ромски квартал. Нали, имаше известни страхове, притеснения, как ще бъдат приети от обществото там, те дали ще се чувстват комфортно. Но хубавото е, че това беше само в началото, след което вече свободно можеха да идват сами, без аз да се налага да ги взимам от някъде или да ги опътвам и така нататък. Лично много ме радва, защото се събори една бариера, която беше на незнанието. Те нямаха идея какво се случва там и когато дойдоха, помня техните реакции за първи път, всичко беше супер шарено, супер цветно за тях, много различно от тяхното ежедневие. Шумно, разбира се. Какво е ромска сватба без танци? Имахме доста репетиции, за да допринесем, нали, тези танци да се доближат повече до ромската култура, като музика, движения. Всичко беше много забавно. Мисля, че това е най-любимият процес на участниците, а именно създаването и структурирането на тези танци. Премиерата се състоя именно в Държавен куклен театър в град Пловдив, където публиката отново също беше смесена от българи, роми и турци. И беше много приятно, мога да кажа, когато изкуството обединява хората, независимо от техните различия, пол, цвят на кожата, религия. Актьорският състав се състоеше от 9 човека, от които нито един от тях не беше професионален актьор или въобще се занимаваше с нещо свързано с театъра. Преминаха през различни обучения по метода на Станиславски, по Брехта, различни техники и похвати. Стрес не липсваше въобще, защото първо трябваше да се стиковаме с озвучител и осветител. Второ, този реквизит, целият декор трябваше да бъде качен на сцената. Другото нещо, финалното, което супер много притесни и едновременно мотивира участниците, е моментът, в който аз виждам пълна зала. Даже имаше и правостоящи и допълнителни места, сложени в салона на театъра. И казвам, хора, тук е пълно. Нали? Бъдете готови, когато излезете на сцената, да има около 170-200 човека. И тогава вече настъпи истинският хаос и паника отзад. Някои от тях казваха, о, не, аз не мога да се справя с това нещо. То е прекалено трудно, нас ни е срам и не знам си какво. Но в крайна сметка
Нали, целият този труд, който те положиха през всичките тези месеци, беше възнаграден с аплодисментите на публиката.